Здравейте, аз съм Вероника от Human Design Journey, а това е Нора от Between Spaces. Привет! Здравей, Вероника! Приятно ми е! Днес продължаваме с нашето пътешествие около колелото, със следващите портали, 23-я и 43-я, неговата опозиция. Както виждаме, в 23-я портал имаме 5 ин линии и една ян линия, което представлява земя и отгоре планина. А в 43-я портал виждаме точно обратното и така ще продължим да ги виждаме огледално по колелото. Езеро и небе. Нека да разгледаме 23-я портал. Порталът на асимилирането, разединение и аморалност. Това ме привлече мен в Human Design в началото. Това, че няма положително и отрицателно. Когато разглеждаме екзалтациите и паденията на планетите, ние знаем, че това са просто двете страни на най-съща монета. А не едното е положително, другото е отрицателно. Просто в тази система, в това познание, ние не си служим с морал, откъдето идва всъщност и осъждането, което е една голяма тема. Осъждането, вината и обвиненията автоматично отпадат. Защото няма смисъл да се оправдаваме за това, което сме. А Human Design ни помага да се приемем точно такива, каквито сме и да се заобичаме най-накрая. Защото обикновено това, което не обичаме, е това, което не сме. Но нека се върнем на 23-я портал. Ти как срещаш нещата? Нещо, което ми хрумва да добавя, именно гледайки основата на 23-я, гледайки структурата, начина по който е изграден. 23-я портал, както ти каза, съдържа в себе си 5 ин линии, което означава, че това са 5 линии на женското начало. Женското начало в нас, то е възприемчиво, то е рецептивно. В същия момент това е портала, който е на аморалността. И този портал, този хексаграм се намира в гърлото, което означава, че в същината си на 23-я хексаграм това да изразявам всъщност не е въпрос на морал, не е въпрос на да приложа вече заучени концепции, което би било да изговарям, да изричам морални концепции, а става въпрос за възприятието, за възприемчивостта на индивида, да усети живота и всъщност да изрази това, което възприема, което няма общо с заучени морални концепции. Точно така. И обяснението всъщност на аморалност е осъзнаването и разбирането, които водят до приемане на разнообразието. Тоест, 23-я портал, бидейки всъщност част от дизайна на индивидуалност, от канала на структурирането от гений до чудак, може да бъде много причудлив, когато не успее да се изрази и да бъде прият като аутсайдер. Всъщност, изключително важно, това е портал в гърлото, е да намери начин да обясни себе си, така че да бъде разбран от колективното, от другите, за да може да бъде приета тази уникалност и това разнообразие. И този портал е един от порталите, които помага да приемем различното, да приемем аутсайдера в крайна сметка, като част от цялото. Въпреки че, бидейки от веригата на знаенето и бидейки индивидуален канал, той носи мутация. А колективното го е страх от всичко ново, различно, което може да бъде променено и да мутира. Ето точно заради това колектива се държи към моралите. Да. Искаш ли да превключиш към следващия слайд с линиите на 23-я? Да. Първата линия – прозелитизъм. Така, едно интересно име.
и над линиите опитът да подрониш дадени ценности в полза на други. Като в екзалтацията имаме мъдрецът, който отива до крайност и защитава злото като част от по-голямото добро и мощно изразяване на прозрение, което подронва установените ценности. А от другата страна имаме в падението мисионерът, чиято светлина сама по себе си носи мрак. Мощно изразяване на прозрение, което произвежда отрицателен резултат. Прозелитизъм. Като тук имаме Уран и в падението се активира от Марс. Необичайното и незрялото. Което е типично за една първа линия, всъщност, защото една първа линия винаги върви от слабост към сила. От неопитност и незнаене към добиване на тази опитност, да. Самоувереност, да. Съзнаване. Намек тук става въпрос и за целия процес на изследване. Какво е уникалното, какво е моето уникално, не е това на другите хора, не е това на колектива, все пак моето собствено, казвам моето собствено, защото този хексаграм е индивидуален и става въпрос в първата линия за откриването, разучаването, изследването на собствения начин на асимилиране и на изразяване на своите концепции, на индивидуалните концепции. Да, и е интересно всъщност, че тук се описва един процес, в който по някакъв начин искаш да убедиш другите в своето знание. Тоест, още от първата линия говорим за това, че ако ти не успееш да се обясниш в правилния момент и по правилния начин, така че да бъдеш разбран, просто няма как да се случи комуникация. А този все пак портал е тук в гърлото да комуникира. И бидейки изцяло индивидуален, трябва да полага максимални усилия да се обясни добре, за да бъде приет. Дори когато се налага в името на по-голямото добро, ако трябва дори да бъдеш може би мин, или да се изразяваш, дори да стига да е индивидуално, да запазиш индивидуалното си изразяване, без да позволиш на това да бъдеш повлиян, това може дори да изглежда злобно в очите на другите. Аз така го разбирам. Ти така ли го разбираш? Всъщност, да, това, което казваш, се съотнася и за друга характеристика на този хексаграм, и това е, че тук става въпрос за аз настоявам. Тук не става въпрос за аз слушам или възприемам нещата. Става въпрос за аз настоявам, за аз знам. И с това си мое познание, всъщност аз настоявам за това да го изразя и моето познание да пребъде един вид. Но пак това е много деликатен процес, защото това настояване или това настояване да изразя своето знание, реално е момент на тайминг. Все пак и да имаш и възприемчивостта, което е и структурата на хексаграма, възприемчивостта за това кога да се изразиш и да в първата линия да изследваш този въпросен тайминг. Кога тайминг е подходящ за това да настоя. Да настоявам. Своето познание, да настоявам своето познание, да го изразя и всъщност то да бъде възприето от колектива, външния свят. Добре, ти как би си обяснила мисионерът, чиято светлина сама по себе си носи мрак? Това просто си има дуализъм, е дуалистично в самото изречение, е дуалистично. Възприемам го така, че бидейки все пак активиран от Марс, нали? И Марс става въпрос за тази необуздана енергия, неовладяната енергия. Става въпрос и за това
за това движение на, на вътрешното изследване на онези моменти, в които аз умявам да обуздая своята собствена енергия, в случая за изразяване на своето познание, съпоставено с онези моменти, в които не съм в състояние да овладея себе си, а по-скоро съм задвижен от този вътрешен натиск да изразя себе си. И да, това би било нощ с две остриета. Целият този вътрешен танц. Така го наистина е така, защото в момента, в който ти се заявиш, както казваш и кажеш, аз знам, това веднага поражда възможност от срещната страна да те постави на... да се докажеш или да те отхвърли. И това всъщност е така ранимостта на индивидуалния процес. Ще бъда ли разбран, за да не ме отхвърлят другите? Да. При индивидуалните винаги има една такава ранимост от страх от това, че ти толкова уникално нещо предлагаш на света, че то ако въобще може да не бъде разбрано, и тогава, когато бъде отхвърлено, сякаш отхвърлят твоята вътрешна истина, твоето вътрешно знание. Когато бъдеш всъщност по някакъв... Нека дадем нещо практично тук като пример, да кажем... Когато ти отиваш в... ето сега ми хрумва в арабския свят. Ако ти не правиш така, както се изисква, като отиеш в Рим да бъдеш като римляните, нали? Т.е. ако отиде там жена, която не се забули, самото и присъствие, нали, на това, което тя се заявява и казва, изразявам се такъв, какъвто съм, искам да бъда индивидуален, уникален и себе си, това няма да бъде прието добре. Тя трябва да се съобрази с културните особености на тази страна. Не можеш да ходиш с мини жуп и с мини пола и, нали, да не си сложиш, да не прикриеш косите. Много готин пример, да. И готини от тази гледна точка, че все пак, това се казва асимилиране, намира се в гърления център на гърлото. Центъра на гърлото дава характеристика не само за вербалното изразяване, но и за израза сам по себе си. Все пак изрази на самата идентичност и примера, който даде, просто много добре описва цялата същност на това какво е да асимилираш ситуацията, в която се намираш и как да изразиш себе си, своето познание, своето разбиране за нещата. Добре, да продължим към самозащита. Над линиите е нуждата да изоставиш толерантността, когато е застрашено оцеляването. В екзалтацията имаме принципът на съхранението в най-изострена форма. Изоставане на толерантността, когато индивидуалното изразяване бъде застрашено. И обратната страна, докато Юпитер нанася удар, за да съхрани интегритета си, Луната често се задоволява с това просто да се защити, като парира враждебността. Защита на индивидуалното изразяване, когато си изправен пред враждебност. Ето тук също говориме за нуждата да се изразиш и дори да изоставиш толерантността. Във втората линия вече казано по друг начин това, че самата ти всъщност носи мрак. Тук пък е да изоставиш толерантността, когато е застрашено оцеляването. Дори да от една страна да се изразиш, независимо какво ще ти струва това, от друга страна да го запазиш за себе си, за да се защитиш и да парираш враждебността. Но тук, ако това е рамката, все пак живота се случва и това може да бъде и проявлението на онези моменти, в които проявяваме самозащита, независимо обаче какво всъщност изразяваме. С това искам да кажа, че ние може да изразяваме нещо абсолютно повърхностно в това нещо, за което говорим, да няма същина, да няма дълбочина, да няма действително послание спрямо нас самите или за другите хора,
И срещайки съпротивление в околната среда, ние да продължаваме всъщност да се самозащитаваме и да настояваме за въпросната гледна точка, която изразяваме. И това би била всъщност другата страна на този портал, в тази една линия самозащита. С това искам да кажа, че 23-я портал, имайки го примерно активиран в личния бодиграф, това не е гаранция за качество на асимилиране, за качество на изразяване. Все пак нещата са дуални и понякога нашето изразяване може да води до разединение, но от друга страна нашето изразяване може да води до обединение. И всъщност обединение тогава, когато успяваме да изразим нещо, което е същностно и то може да бъде разбрано, то може да бъде и ценно за хората, на които го споделяме. Да. Супер, аз нямам какво да добавя и предлагам направо да минем към третата линия – индивидуалност. Над линиите – независимо изразяване, което по своето естество не е пагубно за другите. В слънце, в екзалтация има виталността на личната мощ, които може да породят ревност, но не и заплаха. Индивидуално изразяване, което привлича внимание, но не и заплаха. И падението в Плутон – индивидуална мистериозност, която привлича активно подозрение и заплаха. Чудакът – индивидуално изразяване, което привлича заплаха и подозрение. Според мен това е същността на 23-я хексаграм, въпреки че, нали, не е първата линия, не е основата. Именно защото говорим за чиста индивидуалност. Просто да изразиш себе си такъв какъвто си, чрез проба и грешка, защото това е единствения начин ти да си себе си. Няма как да не грешиш, когато си автентичен в процеса. И това е най-голямата ранимост, но и в същото време най-устойчивото, което може да бъде в дългосрочен план. Няма по-устойчиво от това да си себе си. Да. Абсолютно, и точно ти го каза, в зародиш от друга страна пък на тази линия се намира точно тази адаптивност като характеристика, тази гъвкавост, и гъвкавостта служи за това човек да се умее да продължи напред, случвайки грешки по пътя. Реално той да е в състояние да се получи от тези грешки, от собствения си опит. И аз много харесвам тази линия заради това, че всъщност тя в същината си описва какво е индивидуалният процес, независимо от този хексаграм. Това означава, че индивидуалният процес, както и ти го каза, е въпрос на опит и грешка, въпрос на натрупване, въпрос на и себе рефлектиране и получаване от грешките по пътя, спънките по пътя. В името на това, да, максимално ефикасно да знам всъщност какво отстоявам от себе си. Да, това е пътя на откритието. Да. Пробата и грешката е пътя на откритието. Откривателя, да. А какво по-индивидуално може да бъде от това да откриеш нещо ново и то да издържи на проверката на времето, което ще видим в шестия портал – сливането, който всъщност много рядко би се ангажирал да прояви своя индивидуален процес, освен ако не очаква да види наистина мутация, наистина някаква промяна. Докато тук в третата линия все още сме склонни да пробваме независимо, което всъщност е абсолютният процес на откривателството. Само да кажа, в шестата линия, не е в шестия портал. Шестата линия. Да. Добре, ми, нека да разгледаме четвъртата линия – фрагментация. Mm-hmm. Ще ти изчакам да я назовеш. Над линиите – диверсификация, без да се забелязва потенциалът за синтез. Много готино. И нали знаем, че когато е над линиите, това значи, че ще се развива с времето.
Тоест, първоначално няма да има диверсификация. И в момента, в който се появи, ще започне да се изпуска от фокус това, че винаги има потенциал за синтез, винаги има потенциал за надграждане някакво. Та в екзалтацията имаме фатализъм и егоизъм, по дяволите последиците, индивидуално изразяване, което няма колективна стойност. А в падението атеизъм и параноя, индивидуално изразяване, което поражда изолация и страх. Много интересна линия. Ами, в случая фрагментацията и това това, което казах и малко по-рано, индивидуалното изразяване, което няма колективна стойност, да мек, това би било в ежедневната практика, проявлението на аз знам, малко еднопистовия ум, който просто си повтаря това, което знае, което не човек в случая не е рефлектирал в себе си, не го е се отнесъл непременно наистина с същината си, просто заучила нещо и го повтаря, и това нещо го повтаря където му попадна, в каквито и да е ситуации, в неговата социална мрежа, все пак говорим за четвъртата линия, и в същия момент не си дава сметка за приноса, който има това нещо, за което разказва това нещо, което изразява, дамек, липсата на колективна стойност. И това довежда до фрагментация. Както и това, че този човек иска да зарази околните със своето знание и той повтаря, да, както кажеш ти, едно и също, фрагментирайки го дори. Нещата са бинарни. В смисъл, ти можеш да повтаряш едно и също нещо и да го изразяваш и то понякога да има колективна стойност, а в други моменти просто да говориш нещо, което да не е непременно стойностно за другите. И двете неща съществуват. Нали, не е само едното или не е само другото. Понеже тук много силни думи се използват. Фатализъм, егоизъм, атеизъм, параноя. Нали, това, например, параноята, това е дума от петата линия. Ние чуваме спомената тук в четвъртата. Но може би точно този еднопистов ум, това да си мислиш толкова, нали, да си в това свое знание, което искаш да го изразиш, точно както е в теб, без да позволиш някой да ти се намеси и да промени твоята основа, да изразиш основата, бидейки, стигайки до фатализъм и егоизъм в екзалтацията и обратно до атеизъм и параноя в падението. Тоест, но какво значи екзалтация и падение? То в един момент можеш да проявиш едната страна, а в другия момент можеш да проявиш другата страна. И това да е здравословно в крайна сметка за тебе. Да. Да, и така стигаме до петата линия. Стигаме до петата линия, която всъщност носи името на своя хексаграм. Асимилиране. Петата линия сама по себе си показва и същината всъщност на хексаграма. И го считам за интересно, че самата пета линия се казва така, както и самия хексаграм. Над линиите. Практично приемане на ценностите на друга пътека. В екзалтацията, експанзия и принос чрез асимилиране, дарбата да предадеш индивидуалното прозрение на колективното. А в падението асимилиране, продиктувано от по-ниски мотиви, т.е. за предпазване и подхранване, продиктувано от мотиви асимилиране с цел приемане и предпазване от колективното. Предпазване от колективното. Петицата иска да се опази от колективното, да му подейства, да го спре, да му въздейства по някакъв начин върху способността той да изрази своето собствено знание. В такъв смисъл ли е според тебе тук? Да. Бъда мил с тях и няма да им казвам какво знам, за да ме приемат. Иначе мога да му отхвърлят.
Да, и другото, което все пак петата и втората линия са свързани сами по себе си, бидейки хармонични. Втората линия се казва самозащита. Така че тази тема самозащита, опазване, тя се предава тук в петата линия. И тук пак аз със своя фокус за дуалността на нещата и за бинарността, всъщност пак става въпрос за тази ос, тази полярност между това да овладея в себе си, окей, тук са Юпитер и Луната, да овладея в себе си, да успея от една страна да предам познанието, което съм асимилирал, което съм го възприел, което вече е възможно за мен по максимално ясен начин да го изразя навън и в същия момент пък да преодолея и този вътрешен порив до известна степен или този вътрешен момент или желание за опазване и за самозащита. В смисъл става въпрос за един баланс, за това да си позволя да се изразя и в същия момент пък и да не бъда жертва на тази параноя за това да се опазвам, която е типична за петата линия. Но и в същото време тя, тази параноя ти е дадена с цел да се предпазиш по някакъв начин. В случая, в крайна сметка, за да можеш да добиеш, да имаш дарбата да предадеш индивидуалното си прозрение на колективното. Това изисква да си keen observer, един наблюдател, който да схване как цъкат нещата в обществото. Тоест да не прибързваш с това да изразиш личното си мнение, да изчакаш за момент, преди да бъдеш толкова индивидуален и такъв чудак, което отново ни връща на темата за тайминга, за правилния момент, в който да изкажеш нещата. И може би точно за това се казва асимилиране. Да изчакаш да асимилираш наистина своето вътрешно знание в средата, в която се намираш, за да намериш перфектния, правилен, точен момент, в който да изразиш това знание и в крайна сметка да стигнеш до... Тук имаме в петата линия универсализиране. Да стигнеш до със своето послание много далеч. Да го излъчиш доста далеч. И всъщност нещо, което сега ми предизвиква вниманието, е детайл за това, че това опазване в чистото му проявление е момента след като съм се изразил. Да знам как да се опазя, да знам как да реагирам на реакцията от околните спрямо това, което съм изразил. На рикошета. А не опазването преди да се изразя. Да мекне това самозадържане и това всъщност важи за втората линия самозащита. Самозащитата е от момента на изразяване нататък, а не да се потискам, да не си позволявам да се изразя, а самозащитата е всъщност това, този natural brilliance, тази естественост. В момента, в който се изразя и да речем получа съпротивление от външната среда, да знам как да се защитя, да знам как да защитя своето познание и това нещо всъщност виждаме неговото продължение в петата линия. С ключовата дума на опазване и пак защита, нали? Просто искам да обърна внимание за това, че това вътрешно усещане за опазване и за защитаване не бива да се проявява, или не, че не бива, няма правилно и грешно. Нали, преди момента на изразяване, но след момента на изразяване, когато получим реакция от външния свят, да имаме това вътрешно усещане за все пак как да се застъпим, как да отстоим своето мнение, своята индивидуалност в крайна сметка, а не да отстъпим и да се подадем на натиска на колектива. И то точно така е казано, асимилиране продиктувано от по-ниски мотиви, т.е. за предпазване и подхранване. За да излъчиш и да се или както кажеш ти ехото на излъчването, за да се предпазиш, в крайна сметка да останеш в индивидуалното си прозрение, дори ако трябва да
го представиш по по-различен начин, така че то да бъде разбрано. В крайна сметка, 23-я търси как индивидуално да се изрази, но да бъде разбрано другия. Да. И така стигаме всъщност до шестата линия, което е сливане. Вече асимилирали сме нещата, излъчили сме посланието си и сме готови да се слеем с цялостността, тоталността. Mm-hmm. Само ако знаем обаче, че действително нашето знаене ще повлияе по някакъв начин тази тоталност, тази цялостност, общата картинка и ще доведе до някаква промяна, до някаква мутация. И може би заради това над линиите пише постепенно настройване на разнообразието чрез синтез, минавайки през всички линии преди това, в крайна сметка стигаш до мъдростта на това, че заедно частите са повече отколкото по-отделно. Или принципа на синергията, или тук казано чрез синтез. В екзалтатите имаме експоненциално нарастване на енергията и мощта и да се отстоява, породена от сливането. Индивидуално знание, което довежда разнообразието до синтез. И падението принципно, но на празно отдръпване от сливане, което води до атрофия. Индивидуално знание, което се придържа към разнообразието и губи мощта си в изразяването. Много интересно. Придържа се към разнообразието и губи мощта си в изразяването. Ти как го разбираш това? Да, ще ти кажа. Искаш ли да смениш пак визуалността ни? Добре. Така. Да, шестата линия, това е Марс Юпитър, шестата линия всъщност говори, изминали сме пътечката на всичките пет линии, достигнали сме до своя си, т.е. срещнали сме най-различни гледни точки в колектива, демек разнообразието говори за това нещо, и се умяваме да синтезираме и разнообразието в нас, самите и нашите собствени гледни точки, успяваме да ги синтезираме и по максимално ясен начин да ги изразим навън, но в същия момент и ясен начин от гледна точка на това, да има смисъл за колектива, да донесе до мутация, до трансформация, до промяна околната среда. А специално индивидуално знание, което се придържа към разнообразието си в изразяването, начинът по който аз разбирам това, е човек да се отъждествява с разнообразието, което е навън, и всъщност да губи собствената си. Собствено асимилиране. Демек той се уеднаквява. И по този начин губи мощта на индивидуалността си. Би ли повторила, защото за момент изчезна, имаше проблем с интернет връзката, би ли повторила последното изречение? Ага. Губенето на мощта, начинът по който аз го разбирам, е онзи момент, в който индивидуалният човек, т.е. да, се уеднакви с разнообразието на какво е разнообразието. Това са различните гледни точки, различните концепции, различните, даже може да се отъждестви с гледните точки, морални гледни точки. Всеки случай е онзи момент, в който той отстъпва от своето собствено асимилиране. И това отстъпване води до загуба на собствената сила, на мощта. Демек, това да имаш сила, това да си в своята собствена индивидуална мощ, е и момент на застъпването на своята собствена асимилиране, схващане, изразяване на гледната си точка, на индивидуалността си. И също ми ще добавя, погледнах, следващия портал е 8-я. Съединение. Порталът на книгата. За това казах идентичност. Да. Така че отново имаме преход в един индивидуален портал и той също е портал на изразяване на по творчески начин
Именно в случая, нали, на осмия портал това ще бъде дори и посоката долу, която тръгва още в тази ос. Но тук говорим за знанието. И както каза ти, дори в моралните ценности. Не е случайно, а моралност имаме. Добре, нещо още искаш ли да кажеш за 23-я портал като цяло или да преминаваме вече към следващия? Ами, замислих се за структурата на хексаграма, шестата линия, бидейки Ян. Желанието да проникнеш. Да, с това, което си асимилирал. Да, точно така, с това, което си асимилирал. И да. Или ще доведе до мутация на колективно ниво, или ще доведе до загуба на собствената индивидуалната мощ. Нали? Двете страни на най-съща монета. Много интересно ли. Добре, ми да преминам към 43-я портал. Порталът на прозрението, пробив. За да бъде запазено едно постижение, трябва относително стабилно да се установи нов порядък. 43-я портал е с 5 ян линии и една ин линия. Като е част от веригата на знаенето и е свързано с слуха. Това е един от порталите на глухота. И ние с теб сме едни така добри представители на този портал. И двете го носиме в различни линии. Така че ще бъде интересно сега да го разкажем. Ти чувстваш ли се глуха по някой път за знаението? Има много истории за това. На екрана ще виждаме 43-я. Глухотата тук, това е много интересен момент. Много ме вдъхновява. 43-я, бидейки един от трите представители на хексаграмите на глухотата. Глухотата е онзи момент, в който ние сме в този вътрешен процес на асимилиране, на схващане на нещо, на каквото и да е било, на живота си, на някакви концепции. И докато сме в този процес на схващане, на преработване, ще има онези моменти, в които ще сме глухи за гледните точки на другите хора. И това е много важна черта за индивидуалния процес, защото по този начин ние запазваме собствената си индивидуалност, собствения си път, това движение от незнание към знание, това движение от незнание към осъзнаване. Така че глухотата е много ценна, когато се проявява. И всеки път, когато се проявява, начинът, по който аз така се отнасям към нея, тогава си казвам, аха, в момента съм в процес. Тоест, като се усетиш, че не чуваш другите ли? То не, че не ги чувам. Чисто физически, разбира се, че чуваш другите хора. Въпросът е, че аз лично съм съзнателна за това, че аз ги чувам, но някак си думите просто минават през мен и не желая да ги слушам. Ама аз искам да споделя, че при мен дори е на чисто физически, на чисто физическо ниво. Просто мене толкова ми е силен вътрешния глас, когато нещо се случва в мене като вътрешно прозрение, някакъв вътрешен процес, че буквално някой минава и те са така притесняват мои близки хора, защото те ме питат нещо, аз дори им отговарям, нали, да или не. Всъщност аз въобще не си спомням след това такова нещо. Въобще да. Не съм чула, нищо не съм чула. Да. И чак и да отговоря, това вече не е окей, нали, защото те
Но да, мисля, че се свиква и с това. Много комична история. Аз, примерно, имам от трите възможности за глухота. Имам и от трите активации. Кои са те? 28-38, 39-55 и 43-23. Което не е така. Но като портали на глухота, кои са 43-я? 43-я... Чакай, че сега се замислих. 39-я? 39 и 38, точно и 38, така. Да. Да, това да. Портала на глухота. Но това, което от ежедневието, примерно, мога да споделя, е много често се оказвам в ситуации, в които в последствие някой ми казва нещо и ми казва, аз не ти го казал, и аз много ясно знам, не, това нещо не е минало през мен. И вече в нали, нещо практично, което мога да споделя е, няма нищо срамно в този индивидуален процес. Всъщност, аз използвам принципа на тази вътрешна прегръдка, да си прегърна моите особености. И всички тези моменти, в които осъзная, нещо ми е било казано и то просто по никакъв начин не е влязло в мен, аз не съм го регистрирала съзнателно, нали, не е нужно да изпитваме срам за това случване в нас. Има своята ценност, има своето място този процес и може и по по-комичен начин да се отнасяме в тези моменти, в които открием, че сме били глухи. То, виж, аз много така комично си се отнасям, обаче те от другата страна хич не се кефят на това, но... Това, което аз правя по комичен начин, го изразявам навън, за да ги заразя тях с комичността, нали? Да. Но той пък и не ти е даден този портал, за да угаждаш на някоя, точно обратното, да в крайна сметка да останеш слушан във вътрешното си ухо, във вътрешния си процес, за да останеш... Да. В своята уникална индивидуалност и в крайна сметка да изразиш наистина нещо, което е уникално, което е различно. Нали, без да търсиш в индивидуалността, никога не търсим да си най-добрия, да бъдеш различен, да си позволиш да бъдеш различен. И както видяхме в 23-я портал, позицията в тази различност да бъде приета, да си отворен и за друга различност. И именно тук индивидуалните един с друг си кореспондират, харесват се, защото си приемат своята различност. Нали? Ето тук още една откачалка като мене, нали? На която също е толкова трудно, колкото на мене да се изрази така, че да бъде разбрана. И като видиш другия как се затруднява, изпитваш емпатия, нали? Защото и ти този процес го минаваш. Да. Другото, аз така много обичам да гледам структурата на хексаграмите и линиите и как са подредени в хексаграмите по-отделно. Окей. Това, което забелязваме тук в 43-я хексаграм, именно наличието на 5 ян линии. Ян линията, мъжкото начало, ян линията, тя е пробивна, тя не е възприемчива. И това реално, тази структура на хексаграм 43, всъщност директно показва момента за това, че ти не си възприемчив за външния свят, не си възприемчив за знанието навън, ти си минаваш през един много личен индивидуален процес, който е много акустичен, може да се чува ти, да чуваме гласчета в себе си. Но в същия момент става въпрос за ян линията, тя пробива, става въпрос за изразяване навън. Да мегва същината на хексаграм 43 е изключително важно, от много голямо значение да се учим да говорим съзнателно, да се учим на изразяването на своите собствени осъзнавания. За да има пробив 40... навън. Именно, за да има пробив навън. Пробив навън в случай ще означава и разбиране навън. Нали, какво значи да пробия навън, означава да бъда от другите разбран, схванат. И това е най-голямата
истина, цел, купнеш, страх, същина, зародиш ядро на портал 43. Да мек този процес на не знам, не знам, не знам, не знам, не знам какво асимилирам, а в един момент получавам това осъзнаване. И след това идва този момент, това осъзнаване да го екстернализирам. Да мек това осъзнаване да го изразя. И не просто някак си да го изразя, защото ако някак си го изразя, то не е ясно изразяване, тогава от външния свят ще бъде възприят като чудак. И когато външния свят приеме нас като чудаци, всъщност той тогава ни отхвърля. И това е най-големия страх на портал 43. Затова е нещо много практично, което мога да обърна внимание за това нещо, е всъщност, когато намерим своята граф, полиграф, своята карта, да сме носители на портал 43, наистина съзнателно да упражняваме изразяването, боравенето с езика и да, изразяването на нашите гледни точки по максимално ясен начин за външния свят. Да, защото тази опозиция 43-23 се среща така доста често и при дефинирано гърло съвсем спокойно излиза преди да си готов да се изразиш. Штрак излиза нещо от манифестираш някакво знаене, без да си готов, без да си асимилирал. И тогава то няма да бъде разбрано. Но от друга страна, аз искам се върна отново към описанието. За да бъде запазено едно постижение, трябва относително стабилно да се установи нов порядък. Тук пробива точно това, значи ти да излезеш навънка, да случиш някаква мутация, да промениш средата, за да стане тя питателна, за да стане тя способна да поеме семенцето на това ново знаене, за да може да се разпространи, да поеме като една фертилна почва, плодородна почва и това знание да го да може да се заздрави, да излезе, да процъфти в крайна сметка. Да продължим ли нататък с линиите? Първата линия е как може да осъществим пробив, ако нямаме търпение? Просто много ми харесва как са търпение, отдаденост, целесъобразност, еднопистовият ум, да задържиш посоката, прогресия, пробив. Гениално! Та, първата линия, търпението. В екзалтация, съзнанието, че не могат да се установят нови форми, докато не се елиминира съпротивата. Дълбочината необходима да изведеш индивидуалното прозрение във форма. И другата страна, нетърпение да се радваш на сладостта на постижението, което неизбежно оставя горчив вкус в устата. Или пък наслада от прозрението, но липса на дълбочина, за да го утвърдиш. Ами ето в тази първа линия, всяка една първа линия, за всеки един хексаграм, това е основен принцип, това е основата. Какво показва първата линия като основа на хексаграм 43 е търпение. Търпението като стратегия, за да достигна до своето съзнаване. Колко е ясно. Ето синтезиревка. Не, но и дълбочината необходима да изведеш индивидуалното прозрение във форма. Да навлезеш, да направиш своята интроспекция, да изследваш мнението си, да изчакаш правилния тайминг, да добиеш първо една солидна основа, преди да си позволиш да манифестираш. Ето това е нещо много ценно да разбираме в бодиграфа, как всичко води към гърлото, което е центъра на манифестация и на проявление във форма, но винаги има едно, ние сме реактивни, трябва да има подходящата среда, подходящия тайминг, за да може да излезнат и тези неща наистина да се материализират.
а не просто да бъде като хвърлено нещо в пространството, да си бъде, нали, казана дума, хвърлен камък, да си тежи на мястото, което изисква търпение, да изчакаш да се случи това осъзнаване вътре с тебе. Или пък обратната страна, нетърпението да се радваш на сладостта на постижението. И липса на дълбочина. Точно така, казано по прост начин, ако не проявяваме търпение пред собствения си процес на схващане, няма да имаме дълбочина. И ще говорим някакви неща и най-вероятно неща, които дори не са и собствената ни истина, а са някакви заучени представи, схващания, теории, теореми от, нали, обществото. И го казвам това нещо, защото в крайна сметка говорим за индивидуални хексаграми. Индивидуално означава нещо мое. Нали, има разлика между моята вътрешна истина, какво е моята вътрешна истина и как преживявам аз живота си. Това е една история, която само аз мога да разкажа. И само от мен може да бъде родена. В обществото тя не е написана. Концепциите за хранене, концепциите за правене на бизнес са някакви рамки. Ама моята истина за това как за мен е правилно да се храня, как за мен е правилно да правя бизнес, например, нали, е момент на осъзнаване, на занимаване със себе си. И на структуриране. И това осъзнаване, на структуриране, да, което се прояснява по пътя на осъзнаване. И всичко това да се случи е необходимо търпение от мен към мен. От мен към моя собствен процес, индивидуален. Много яко. Да, много хубаво казвам. Много ми хареса и на мен. Добре, продължаваме към втората линия – отдаденост. Да бъдеш отдаден на своя процес. Като на мен много ми харесва английската дума – dedication. Много ми е стабилна една такава. To dedicate yourself. Имаш връзка с тази дума. Каква? И не знам, щом ти харесва това. Имаш връзка. Дали аз имам връзка? Аз мислех, че ти не някаква връзка направи. Как ти де? В екзалтацията поддържането на конкретни нагласи, които поощряват пробива. Уникални мисловни навици и мисловни процеси, които поощряват прозрението. И обратната страна в падението, отдаденост на действието, която при обозримо осъществяване проявява непредпазливост. Поривът за изразяване, който изоставя нормалните процеси, възникнали възможност. Самото има отдаденост е да бъдеш крайна сметка отдаден на уникалната си гледна точка, на уникалните си мисловни навици и процеси, които да поощрят твоето вътрешно прозрение, което да можеш да изразиш навън. Тоест, тук имаме проекция, че ние ще си поддържаме нашите си нагласи и в момента, в който привлечем обаче тази проекция, тя може да ни измести от пътя и да ни накара да изоставим нормалните процеси на това знаене вътрешно и в крайна сметка да загубиме ритъма, да загубиме своят поток, в който сме. Друго, което бих добавила, пак Вероника, ако може слайда, което бих добавила, това мисля, че тук ще го повтарям през цялото време. Това е момента на случването, на осъзнаването, което се движи на пулс. Има го, няма го, има го, няма го, няма го, няма го, има го. Това означава, че знанието трябва да бъде updated. Как да го кажем? Подновявам. Да. Знаенето, всъщност в същината на индивидуалния процес съществува тази мутация. Имам едно знаене сега, за себе си, спрямо нещо хикс,
след време ще получа ново осъзнаване, което ще добави още един слой към знаеното, което вече съм имал. Демек, тук не става въпрос за преповтаряне на едно и също знаене, а става въпрос за отдаденост към този процес, да си позволя да осъзнавам и да мутирам и да добавям нови слоеве. Демек, това осъзнаване води до новите слоеве на разбиране. Това бих казала. Mm-hmm. Да. Въпросът е, когато втората линия предизвика проекцията и се намесят, по какъв начин това би могло да бъде също коректно? Защото докъде стига глухотата и къде ти позволяваш все пак някакъв пробив? Виждаме, че има едно мъничко ин пространство, където да допуснеш все пак да влезне някаква информация отвън, нали, в теб, която да ти като лакмус хартия да ти даде идея за средата, която искаш да пробиваш. И така стигаме до третата линия, целесъобразност или мощният порив за регенерация, който при заплаха срещу пробива използва всякакви средства, присъединява се към всякакви сили и понася всякакво заклеймяване, за да постигне целта. Убеденост в индивидуалното знание, която устоява на заклеймяване. И падението, свръхчувствителност към заклеймяване, която възпрепятства оправданата целесъобразност и води до провал. Изоставяне на индивидуалното прозрение, когато си изправен пред заклеймяване. Ето... И тук реално говорим... Тук реално говорим за целесъобразност, пак, нали, момента на гъвкавост, на адаптивност. Обаче двата лика на тази линия, от една страна говорим за това да се подам на реакцията на околната среда, ако околната среда примерно изрази съпротивление, аз да отстъпя, да се подам на това съпротивление, да напусна своето индивидуално изразяване, своето индивидуално осъзнаване, да се откажа от него. И втория лик, който е второто проявление, или другата страна на същата монета, е независимо реакцията на околната среда, аз да отстоявам своето осъзнаване, което изразявам, да се боря за него. Да, но тази свръхчувствителност към заклеймяване ние имаме насякъде в целия индивидуален процес. Да. Така или иначе. И всъщност в целия индивидуален процес може да изоставяме индивидуалното прозрение и да не споделим нашето така индивидуално знаене, нашата различност с другите, за да не привлечем отхвърляне, защото винаги съществува риск, когато ти се покажеш навън, изразиш нещо лично, индивидуално, винаги съществува риск някой от среща да те предизвика и да ти кажа, чакай малко, нали, какви сте глупости. Тоест, винаги съществува риск да бъдеш прият като чудак, като откачалка. Нали, английската дума всъщност е freak. Genius to freak. Когато е в правилния момент, излизаш като един гений, всички са вау. И когато е неправилния момент, не го изразиш правилно, изглеждаш като някакъв ненормалник, общо взето. И от тази гледна точка, целесъобразност, но и английската дума expediency тук, т.е. колко бързо да бъдеш навън и колко време пак да изчакаш. Пак за мен има тук една нотка на търпение. Въпросът е, че индивидуалните хора, според мен, бидейки, те трябва да прегърнат своята ранимост.
няма на къде да бягат, могат да оставят всичко да се случва само вътре в тях, да не споделят нищо с никой и светът ще изгуби много. Светът ще изгуби... Всъщност светът ще изгуби всичко. Защото ако ние не сме индивидуални, ако не допускаме да бъдем автентични и различни от всички останали, от страх от това, че може да бъдем отхвърлени, ами какъв е този свят, който ще живее? Светът е шарен. Това ми напомня, че 43-23 всъщност са следствие на първи и на втори хексаграм. И предния път, когато разглеждахме първи и втори хексаграм, мисля, че беше във втория, всъщност ние си говорихме за красотата като път, като същинния, най-ценния път всъщност на индивида. Нали, не за колектива, колектива не го вълнува красотата, колектива го вълнува ефикасно функциониране, подреждане, организиране, коригиране, организиране. Индивида обаче го, човека, аз, не ние, аз, човека се вълнува от, в ядрото ни, се вълнуваме всъщност от красотата. И грозотата. Да. И друго, което бих добавила, в крайна сметка, целесъобразност като дума, като проявление, говорим за нея в една ин линия. Нали, това не е целесъобразност при изразяването. Това е целесъобразност при възприемането. Какво възприемам? Своя процес на схващане, на преработване, на своя собствен живот и нещата, които мен ме занимават, и да бъда да имам тази цел, да си позволя да достигам до тези вътрешни осъзнавания и след това да съумявам тях да ги изразя, а не да блокирам този вътрешен процес на осъзнавания, защото много се вълнувам от това какво другите мислят, а всъщност да си поставя и вътрешно тази цел, какви са моите осъзнавания, какъв е моя синтез за нещата. Но и да остана адаптивен към средата. Да. Чрез проба и грешка. Да. Защото в крайна сметка, ако не съм в подходяща среда, дори да имам нещо уникално да споделя, то просто, ако това не е плодородна почва за моето знание, то няма как да порасне. Така че тук може би има и точно тая адаптивност. Което ни води пък до точно обратното на адаптивност. Четвъртата линия, еднопистовият ум. Всъщност, откъдето идва и ключовата дума като, за четвъртата линия като цяло. Ето тя откъде идва. Тя идва от пробива, от 43-я портал. Да. Еднопистовият ум, прекалено осланяне и упорита обсебеност от собствените умствени способности, когато се изправяш многократно пред едни и същи препятствия. Предвид на умствената дарба на Меркурий, този дизайн понякога, макар и рядко, успява. Упорито осланяне на собствените уникални прозрения, което изисква фокусирана умствена способност, за да бъдат правилно концептуализирани. И обратната страна, падението, убеждение за вътрешно присъщо вярно действие въз основа на ограничено знание, което страни от съвети. Суетата да се опиташ да изразиш без дълбочина, без да си разбираш основата, просто еднопистово изразяваш това, което смяташ като знание, че трябва да излезе навън, и е много важно да заразиш другите с тях, които са ти близки в твоето обкръжение. И даже си склонен дори да не се видиш с тях, ако няма да можеш да ги повлияеш в крайна сметка с своето знание. Едното от основните качества в фундамента на 43-я портал е ефикасността. И ефикасността в това, знанието, което споделям, то да бъде ефикасно за мен и за другите хора, в крайна сметка. Момент се замислих за порото, няма значение.
Много е важно, много е важно пак в същината на хексаграм 43. В крайна сметка става въпрос и за нещата, които осъзнавам. Те така ясно да бъдат изразени, че да имат ефикасност за околната среда. Да имат значимост за околната среда. И еднопистовия ум, четвъртата линия, еднопистов ум, какво означава това нещо? Ми повтаря мото-мото едно и също нещо. Това е малко като 23 в четвърта линия. На меко случай ще повтарям това, което знам. Сега, аз обичам винаги да показвам полярността на нещата. Казахме, че в основата на 43-ти от една страна става въпрос за този апдейт, нали, това подновяване на собственото знание. Затова е много важно. Всичко окей? Да. Затова е много важно еднопистови ум, четвъртата линия. Добре, като знаеш нещо, нали, просто го повтаряш където ти дойде, когато ти дойде, защото при този вид проявление няма да има ефикасност, няма да има структура, няма да има нещо ценно за околната среда, ще бъде просто едно плямпане, реално. Но когато пък еднопистови ум се проявява по този начин, да бъда толкова убеден от това, което знам, и аз имам и основата за това нещо, убеден съм и в неговата ефикасност и неговата ценност, да, тогава това повтаряне всъщност не довежда до негативна ответна реакция. Дамек, става въпрос еднопистови ум, това, което повтарям. Нали? То е нещо проверено, нещо, което има основа, или нещо, което е повърхностно и едно просто плямпосване, плямпане на някаква информация. Реално, всяко твърдение, повторено достатъчно много пъти, ако се забие и загнезди в съзнанието на хората, то става истина. Това е правило от маркетинга, именно заради това всичките рекламни кампании, маркетинг кампании, въобще изграждането на един бранд, включва едно постоянно повтаряне. И това именно е същността на еднопистовия ум. Той повтаря, повтаря, да, също едно и също послание, докато това послание в крайна сметка зарази от срещната страна. Но за разлика от петата линия, тук търсим да заразим по-скоро нашата мрежа от познати, приятели, близките до нас хора. Докато в петата линия вече имаме смелостта да минем отвъд и способността, инструментите, с които да заразим вече прогресивно, ето линията е прогресия, по-голяма, вече не само най-близките, да излъчим съобщението много по-навън, много по-надалеч. И в тази връзка екзалтацията казва постепенна адаптация към взаимоотношения, които спъват пробива чрез практически действия, незастрашаващи неминуемия успех. И дарбата да знаеш кога едно уникално прозрение може да се сподели ефективно с другите. Тоест да надскочиш мрежата, а вече ефективно да пробиеш и да минеш отвъд. И да заразиш много повече хора със своите, с твоето структуриране, твоето знаене вътрешно. И обратната страна, тенденция да се концентрираш върху хармонизирането на взаимоотношенията, която по-скоро заздравява позицията на рестриктивните сили, вместо да благоприятства пробива. Ето тук петата линия привлича намеса отвън, която в случая по-скоро е рестриктивна, отколкото да благоприятства да изрази петата линия себе си навън. Или прекалено ослабване на възприемчивостта на другите, което превръща хармонията в обуславящ фактор на индивидуалното изразяване. Да надцениш от срещната страна и преди да е готова да й подадеш информация. А в случая, че нещата не са хармонични, а другата страна не й хареса информацията, която ти даваш, тя е готова да те заклеми и тогава всъщност няма да стигнеш чак толкова далеч. Няма да е в прогресия.
Тук имаме луна в екзалтация, т.е. фокуса на ума, е в постепенната адаптация към взаимоотношения, които спъват пробива чрез практически действия. Незастрашаващи, неминуеми успех. Пак, отново, тук е много важно каква ще е средата, готов ли съм, ще мога ли да се изразя достатъчно добре, достатъчно качествено, достатъчно на неговия език, всъщност, така че той да ме разбере. И това е едно предизвикателство, ти да изразиш нещо уникално, някакво уникално вътрешно знаене, да го преведеш на език по начин акустично на друго човешко същество, на всъщност случая на една съвкупност от човешки същества, да универсализираш това знаене по начин, по който ще бъдеш разбран, за да може в крайна сметка да вдъхнеш сила на другия, да бъде и той себе си. И той да се изразява по уникален начин. Да си позволи да бъде раним. Да, и тук също така го има момента за... Окей. Има го момента за пак възприемчивостта и в случая става въпрос възприемчивостта за това кой ме заобикаля, каква е средата, в която се намирам. Тук не става въпрос кой е срещу мен индивид едно и една бройка. Става въпрос за среда, защото петата линия, нейният обхват, нейният досег е по-голям, включва повече хора. И в крайна сметка става въпрос и за това възприятие, каква е средата, в която се намирам, наистина да я опозная, за да преценя тази универсална формула, до която съм достигнал, това осъзнаване, до което съм достигнал, всъщност това семенце, в тази среда ли да го споделя, в тази среда ли да го засея, изразя, или в другата среда. Намек за петата линия е изключително важно да опознава средата, в която се намира, преди да стигне до изразяването на своята индивидуалност. И еретичност. И еретичност, и това има, нали, потенциала да доведе до прогресия. Демек до прогресия, осъзнаване на едно по-голямо ниво хора, колективно ниво. Демек моето лично осъзнаване ще доведе до мутация на по-голяма група от хора, вече извън мен. Но за това нещо е много важно да бъда възприемчив за средата, в която се намирам, и да преценя моята формула дали пасва на тази една среда или пасва по-добре на другата среда. И в крайна сметка да къде си струва да рискуваш да бъдеш еретичен. Да. Защото това е риск. Да. И бидейки еретичен, стигаме до следващата стъпка, пробива. И ето тук, както ти каза, за че намираш много красиво петата линия на 23-я хексаграм, че всъщност съвпада с името на самия хексаграм, тук пък имаме същото в шестата линия. Пробив. Mm. Линията на прехода, на мутация, който в екзалтацията говори за осъществяване и центриране, което в пробива естествено установява нов порядък и вътрешно, и външно. Вече уникално, тук вече не е срамежливата първа, втора или трета линия, които са във вътрешния процес. Не, тук вече не е само вътре, тук и външно. Това е уникално знание, едновременно стойностно в личностен и в колективен план. Его-тенденцията в пробива да вижда оправдания за не до там ценните си качества и да ги пренесе в новия порядък, когато стойността на индивидуалното знание е по-важна от другите аспекти на живота. Важно и ценно е само ако е мутационно. Само ако ще донесе някаква промяна, която ще бъде оценена във времето, ще устои на времето. Търсиме вече блясъка на славата. Нещо, което е отзвъд знаенето. Вече не е само да знам, не да устоя на целия процес,
да проявя търпение, отдаденост, целесообразност, да остана в едната, в посоката, да задържа достатъчно дълго, за да мога да стигна до прогресията и в крайна сметка да пробия във времето, средата и ако ползваме пак алегорията за семенцето, това вече е силата на, на това семенце вътре коренчето да пробие, защото това изисква сила в крайна сметка ти да пробиеш обвивката, за да излезеш навън в света, да се загнездиш и да можеш да разцъфнеш, в крайна сметка да покажеш, да изгрееш в цялата си светлина, цялата си същност, внасяйки промяна, внасяйки цвят, шареност в, в цялостно в света. Нов порядък, нова структура. Нов порядък. Точно така, да, абсолютно. Много добре го каза. Харесва ми. Мерси. Ами, хрумва ли ти, имаш ли още нещо? Ами, то е толкова просто ясно казано. Уникално знание, да, което е едновременно стойностно в личностен и колективен план. Не, да, няма как да е стойностно само, само за мен или обратното само за колектива. Трябва да и двете. И някак си това завършва, дава една завършеност на хексаграмата. И стигаме до 14-тия портал, натам сочи 6-та линия, следващия портал, който е портал на мощ. Тоест, пробиваме, за да можем в крайна сметка да стигнем до мощта, с която да, да продължим да заразим, водейки към правилната, най-красивата посока. Нали, 14-тия дава горивото на втория портал, където е посоката на човечеството. Тази генетична приемственост в цялото колело, всички портали, е много красиво да намираш връзката и още наистина това е пътешествие по колелото, Нора. Много се радвам, че заедно го преживяваме и го споделяме със света. Предлагам да кажем нещо за кръстовете, в които участват 23-я и 43-я портал. А те са именно кръстът на обяснението, кръстът на асимилирането и кръстът на отдадеността и на прозрението. И тук е нещо много важно, като опозиция 23-43 също правят заедно и каналът на структурирането, дизайн на индивидуалност от гений до чудак. Тоест, ние винаги имаме тук в тези кръстове дефиниран център на гърлото на изразяването и дефинирана ажна. Един постоянен, тук вече дори не е потенциал, а тук имаме възможност и манифестация. Възможност за изразяване и самото изразяване, самата манифестация. Тоест много бързо, но това е прожекторски канал, много бързо може да стане изразяването, но поканени ли сме? Поканени ли сме да дадем нашето лично прозрение, да дадем нашата съзнателност, нашата мъдрост? Или не сме поканени. Не е средата подходяща. Не е правилният момент. Няма да бъдем чути. Аз за секунда само сега след малко ще се върна. Ето я, Нора се завърна. За малко си мислих, че ще изчезне. Ти познаваш ли, Нора, хора с 23-43, каналът на чудакът? Познавам и те не само носят канала 43-23, те са и на кръста на explanation, обяснението.
Да. И това, което... сега, това, че си роден с кръста на обяснението, не означава, че си роден и можеш да обясняваш. Трябва да се научиш. Означава, че това ти е тема и ще си в един постоянен процес на съумяване на да обясняваш себе си, концепциите си, разбиранията си, или няма да успяваш. Това, което забелязваме понякога от една страна, често страдат или мъчат, или изпитват нали, вътрешно мъчение за това, че не съумяват, т.е. по-скоро, че не получават разбиране. И виждам, че съществува и капана за това да не си дават сметка, че всъщност и от тях зависи. Всъщност как борави с езика като инструмент. И да, всички тези пластове, всички тези слоеве са вътре в тази даденост, в тази механика, в тези характеристики на... Да. Но като казваш всички тези слоеве, мен пък ми напомня за 23-43, който като структуриращ канал може да бъде много хаотичен първоначално, структурирайки, събирайки всякакви къщите информация от тук, от там, което може изключително объркващо да бъде първоначално, докато в крайна сметка се структурира, изчисти се плявата постепенно от цялата информация, която 43-23 поема. Докато в крайна сметка стигне до момент, в който самото негово разбиране стане достатъчно чисто, така че в един момент да може да го обясни, да го структурира и за другите хора, защото това е същността на 23-43, е точно да може по такъв начин да го обясни ясно и точно, така че да бъде разбран и наистина да последва едно структуриране, едно... заземяване, ако щеш, или цялостност в разбирането да настъпи на другия човек по дадената тематика, която се структурира, обсъжда и така нататък. Да стигнем до момент на яснота. Ами, много можем да говорим по принцип, разбира се, за присъствието на точно тези два портала, хексаграма в отделните кръстове. Да, може това да бъде тема за следващото видео. Да. А за сега нека приключим това видео и следващия път ще се гмурнем в следващите хексаграми, които са 8-я и 14-я. Продължаваме с индивидуалните и да. За първи път стигаме да, всъщност продължаваме с индивидуалните портали. Въобще нашето пътешествие по колелото започва странно. Да видим къде ще му излезе края, както се казва. Много ми беше драго. Казвам, започва чудато. Дали ще се умеем ти и аз да бъдем, да проявим своята гениалност или ще изглеждаме на лъдничево? Това е въпросът. Знаеш ли, мисли си, че ще има и от двете. Ще има дуалност, ще има чудатост и гений. Ще има със сигурност голяма лудост. Е, надявам се да сме ви забавни все пак. Малко позволено е малко на чудаците и на лудите, пък да ви забавляват, що не, нали? Обаче пък ми хрумва, че наистина... За носителите на 43-23, най-вече канала, но и отделните портали, наистина това би бил въпроса. Съумява ли да бъда чудак? Тоест, чудак ли съм, гений ли съм, що съм аз? Що е то? Що е то? Що е то? Ще бъде или няма да бъда моя гений? Мъничко, черничко, огромно или бяло, оставяме ви с нашата чудатост, бъдете и вие чудати, позволете си да бъдете индивидуални, автентични, в крайна сметка, затова сме тук. Добре. И го комуникирайте, научете се да го комуникирате навън, не само за вас да остане. Практикувайте езика като инструмент. Това е моят съвет. Добре, айде и ние да го практикуваме следващия път обаче. Да, точно така. Чао! Добре, до нови срещи! До нови срещи! Чао!